Една от научно-изследователските части на проектът, насочена с проследяването и маркирането на червеногуши гъски в района на езерата Шабла и Дуранкулак, се изпълнява с партньорството на Wild for Wetland Trust, тръста за опазване на влажните зони и водолюбивите птици, която организация има дългогодишен опит в улавянето и маркирането на диви гъски и различни други водоплаващи птици в цял свят, както и активна работа в научно-изследователски и научно-приложни проекти, свързани с водолюбиви птици. Вече беше споменато, че няколко различни типа сателитни предаватели и GPS предаватели ще бъдат използвани при успех в улавянето на червеногуши гъски. Основното е, наистина има от доста дълги години Българското дружество за защита на птиците провежда изследвания в района на двете езера с цел установяване числеността на зимуващите гъски, но тези предаватели и маркирането с цветни пръстени ще ни донесе и много нова информация, точно начина на ползване на територията, как и кои точно са местата на нощуване, от които пристигат и се хранат в нивите в района гъските, и по този начин ще може да се определи по-ясно и по-точно необходимата територия, която трябва да бъде обхваната за опазване на местообитанията на този вид в България, което е един ангажимент пред страната по линия на европейското природозащитно законодателство. Друг аспект от проектът ние го изпълняваме с местните ни партньори от местните земеделски кооперации, е свързан с изследването на това дали и какви щети нанасят гъските през зимния период, който прекарват в България, тъй като това е един проблем, който е повдиган многократно през последните години и се нуждае от своето изясняване и решение. Заради това се разработват и редица мерки по линия на Националната агроекологична програма, които да предвиждат компенсиране и стимулиране отглеждането на подходящи зърнени култури в района за осигуряване на подходящи хранителни местообитания за червеногушите гъски, не само за тях, но и за зимуващите други водоплаващи птици, които имат значение не само от природозащитна гледна точка.